Съществуват различни причини, поради които голяма част от населението избира да не се подготвя за трудни времена. Една от тях е свързана с възприятието, че тези, които складират храна и други предмети, са хора потопени в кълб катастрофи и мрак. Много хора от широката общественост все още виждат старомодните оцелели, облечени в камуфлаж, когато става въпрос за подготовка. Определено, техният образ в медиите не е помогнал за рехабилитацията на тази представа. Самият термин катастрофи и мрак носи най-лошите конотации. Той е синоним на отчаяние и бездействие и много малко хора са готови да се идентифицират с нещо, което смятат за личностен недостатък. Не ги обвинявам. Да се поставиш в категория, която винаги вижда негативното в една ситуация, е непривлекателен избор. И все пак, събитията се случват с бързи темпове. Нашето качество на живот се влошава дори в момента, докато говорим. Спиралата надолу може би започва и е трудно за мнозина да избягат от негативната нагласа, когато мислят за бъдещето на нашето общество. Проблемите са много, а решенията малко и също така болезнени. Лесно е да избереш отчаянието и бездействието, свързани с катастрофи и мрак. Няма особено усилие в това да седиш пред телевизора или компютъра и да се оплакваш от болестите на съвременната цивилизация. Не е нужно да учиш или да придобиваш нови умения. Не е нужно да променяш текущия си начин на живот. Можеш просто да седиш и да гледаш сапунени сериали и реалити шоута. Макар че терминът катастрофи и мрак не е особено привлекателен, много хора са напълно доволни от апатията и бездействието, които идват с него. Това са опасни времена. Има много, наистина много хора, които отричат този факт. Те биха могли да се излекуват от това отричане, просто като разгледат текущите събития. Бури на века се случват редовно и нашата инфраструктура и резерви страдат в резултат. Дори мнозина, попаднали на пътя на бедствие, го игнорират, без да се замислят, въпреки загубата на живот или имущество. Освен тези, които отричат, се връщаме към катастрофите и мрака. Хора напълно наясно с ситуацията, но апатично чакащи апокалипсиса в мрачно вцепенение. Те няма да бъдат в по-добро положение от безразличното мнозинство в трудни времена. Всъщност ще бъдат в по-лошо, тъй като са били нещастни за по-дълго време. Освен това, тяхната негативност е отблъснала широката общественост от идеята за подготовка. За бъдещето на нашето общество, това вероятно е най-лошото наследство на нагласата катастрофи и мрак. Колкото по-малко подготвени са гражданите за трудни времена, толкова по-трудно ще бъде изобщо да има бъдеще. Но има надежда. Обществото на подготвените разбира, че могат да предстоят трудни моменти. Те виждат знаците на разпада, който вече започна да руши цивилизацията, която сме се радвали толкова дълго. Фактите не престават да съществуват само защото са игнорирани и ние може би сме на прага на срив. И така, защо днешните подготвени имат предимство пред всички останали по отношение на потенциала си за успех в бъдеще? Защото за разлика от катастрофите и мрака, те са еволюирали към нова, по-позитивна философия, която ще наречем катастрофи и разцвет. Привържениците на философията катастрофи и разцвет гледат на негативните текущи събития с открито око. Няма нито отричане, нито захаросване на факторите, които могат да доведат до срив, може би много бързо. Това е, ако щете, частта катастрофи. Вместо отчаяние и бездействие обаче, обществото на подготвените изпитва надежда и решителност. Те виждат опасността, но и много специална възможност. Възможността да станат наистина самостоятелни. Това е частта разцвет. Те виждат предизвикателствата на днешния ден като сигнал за събуждане. Това може да е аларма, но също така е призив за действие. За разлика от другите, самостоятелно осигуряващата се нация е уверена, че има начини да успее в предстоящите трудности. Те се обръщат към това, което е работило преди ерата на високите технологии. Виждат как техните баби и дядовци са успявали и се учат на умения, които техните предци са притежавали. Умения, които съвременното общество е загубило някъде по пътя. Катастрофите и разцветът виждат светлата страна на тези буреносни облаци и се учат как да отглеждат своя собствена храна, да се грижат за здравето си и да осигуряват общата си защита. Има крива на обучение, разбира се, но всяко знание, което могат да усвоят, означава по-добро бъдеще за тях и техните близки. Те прилагат уроците от миналото, за да си осигурят това бъдеще. Ако общественото възприятие за общността на подготвените е свързано само с катастрофи и разцвет, а не с катастрофи и мрак, асоциацията ще бъде с позитивност и готовност, вместо с негативност и бездействие. Това би позволило на подготвените за трудни времена да служат като посланици на надеждата. С приемането на позитивна гледна точка,
възраждането на рухнала цивилизация не само би било възможно, но и неизбежно.